Започна кампанията по прибиране на лавандуловият цвят в област Добрич. Подадени са данни за рекултирани 250 декара в община Крушари, като добитото количество цветна маса от тези площи е около 470 кг от декар, съобщават от областната служба земеделие. Според дългогодишни производители на лавандулово масло обаче ароматната култура не е готова за прибиране заради дъждовното време. Има забавяне в развитието на лавандулата и растенията в оптимален растеж ще бъдат косени в началото на август, прогнозира земеделският производител Петър Петров. В момента се рекултират площите с насъждения, които цъфтят за първи път, но добивите от тях не са показателни. От друга страна, влажното време доведе до избояването на много плевели и тревната маса, която се прибира заедно с цвета, натежава везните в полза на приетата статистика. Липсата на достатъчно слънчеви часове пък не може да осигури необходимите сокове в съцветията. Затова би следвало добивът да се определя на базата на извлеченото етерично масло, а не на прибраната растителна маса, категоричен е Петров. Не на последно място е и трети фактор. Голяма част от насажденията не са се възстановили от миналогодишната суша. Затова очакванията тази година са за двойно по-нисък рандеман, цвят получено масло. Въпреки всички незгоди, които търпят земеделските производители с маслодайната култура, с всяка изминала година тя заема все повече площи в областта и достига близо 89 300 декара за стопанската 2020-2021 година, при малко над 76 200 декара през миналата. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор.